Лидерът на ГЕРБ, лидерът на БСП отново с коментар след изборите. На брифинг Корнелия Нинова заяви, че търсят подкрепа за Ваня Григорова, но не водят разговори с ГЕРБ. И отново подчерта, че с резултатите си партията сериозно се връща в местната власт. На първи тур имаме избрани 44 кметове на общини. Това ни прави на първи тур втора политическа сила след ГЕРБ. За балотажите призоваваме всички да се обединим срещу ГЕРБ. Злото в България е модела ГЕРБ, който освен на национално равнище се окупава в местната власт, окупа се в общините, превърна ги в феодални владения, мачка хората, държи ги в страх и зависимости,